Добър вечер, дами и господа. Аз съм доктор Иванов, а вие сте със здравното предаване на телевизия Черно море. Уважаеми зрители, тази вечер с нашия гости говорим за острите респираторни заболявания. Според една статистика на Световната здравна организация, това са най-разпространените болести в световен мащаб. И забележете, точно сега е времето, за да вземем превентивни мерки срещу настинката, грипа и усложненията. Какви са тези мерки? Как може да се постави диагнозата и какво лечение трябва да изберем? Ще разберем сега. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя доцент Йордан Радков, пулмолог, началник на клиниката по белодробни болести към университетска болница Света Марина. Добър вечер, доцент Радков. Как сме? Добре, въпреки че времето вънка е студено. Подходящо е за разговор. Да, и за лов, между другото. За лов също. Да свърши май път пъдечело. Има още. Има ли още? Да, имаме надежди. Надежди. Това е много добре. Аз се предавам наистина времето, за да се поразваля малко, но това е нормално все пак е септември месец. Защо наистина тази статистика, която дава Световната здравна организация, острите респираторни заболявания са най-разпространени? Белия дроб е място, през което минават много различни външни фактори, дразнители, бактерии, вируси, химически замърсители. И поради тази причина той страда доста често. Респираторните заболявания са много чести, бих казал, те са по честота на първо място в света. А респираторните инфекции са номер едно по смъртност в много държави, които все още се развиват, бих казал. А държави, като нашите развити държави, европейски държави, са на второ-трето място по смъртност. И това ги прави много актуални. И затова така говорим непрекъснато, говорим за профилактика, стремим се да намалим тяхната честота и, разбира се, тяхното осложнение. Да, то може би предаването на инфекцията е много по-често, най-вероятно и за това. Към тези острите респираторни заболявания, статистиката също Световната здравна организация поставя на първо место, поставя и грипа в тези заболявания. Имаше много въпроси, между другото, какво е това грипът, понеже той така или иначе ще дойде, и защо се води като една от най-тежките инфекции през този период на годината? Грипът е вирусно заболяване, да, което поразява някои от грипните вируси, поразяват само човека, други човека и някои животни, т.е. могат да се предават от някои животни на човека. Опасен е поради това, че води често пъти до тежки осложнения и до така непредвидими крайни тежки случаи, които ние се срещаме ежедневно. Протича обикновено като епидемии, да, по-малки или по-големи, даже има описани в историята пандемии, т.е. огромни. Да, огромни. 1918 година е известна испанската болест. Да. Да. Така че това заболяване, иначе има всеки месец има спорадични случаи, т.е. има единични случаи на грип, които ни обикновено даже може и да ни хванем. И те на крака така преминават като някаква настинка, така да се каже. Абе, това е добре, ама дано да няма осложнение. Дано да няма осложнение. Между другото, вижте колко е разпространено наистина, защото още малко история, да кажа, Хипократ, дето го описва още 412 година. Вие много добре казахте за тази испанска пандемия. Между другото, там се говори, че някъде около 20 милиона души са загинали. Така се говори, че даже над 20 милиона души в света 1918 година са загинали от грипа и грипните осложнения. Но не трябва да забравяме съвсем близката 2010 година, когато възникна от Мексико, започвайки свинския грип, така наречения свински грип, също е една доста голяма епидемия. 57 азиатски грип. Той руски имаше. Имаше, да, имаше и такава епидемия. Така че периодично се появяват епидемии. Лошото е за грипния вирус специално, лошото е това, че той много бързо мутира, много бързо се променя. И по принцип защитата не е сила, обикновено може да се срещне неподготвен към новия вирус, а освен това и лекарства се създават трудно, и ваксини се създават трудно. Да, той няма и много избор. Да ви няма голям избор, няма да. Няма голям избор. Да, наистина, те
Така, мутират бързо. Много бързо. Много бързо. Виждате миналата година какво беше, имаше А, Б, смесено, какво ли нямаше? Имаше всичко миналата година, а по-миналата година за така нещастие, неща да си спомням тази година и неща да се връща тази коя? Година. Фактически миналата зима. Миналата 2013-2014. Да. Имаше много тежка епидемия в България, във Варна. С, за жалост, няколко смъртни случаи от грип. Доста тежко протече тогава грипната епидемия. Тази година имахме доста случаи, доказани, говоря, нали, на грипна инфекция. За щастие нямахме така много време. Тежки случаи. Всичко на време беше овладяно и нямаше смъртни случаи. Е, това е най-добре. А, вие споменахте за причинителите, доцент Радков. Вируси, А, Б, С, там. Вирус, да, ги... да, това е грипния вирус. Малко да по-подробно да кажем. Основно 99,5% това е грипния вирус типа. Типа. Който предизвиква заболяване. Скоро една статистика излезе. Тип Б вируса предизвика 0,2-0,5% от заболяванията. Но не трябва да забравяме, че той е включен във ваксините. Е включен и обикновено се включват два щама на вирус А и един на вирус Б. А в последно време имаме и четиривалентни ваксини, които включват още един щам на вирусен. Така че тези организации, които занимават с контрол на грипната инфекция, това нещо го знаят. И обикновено 6 месеца преди да започне грипната инфекция, да се очаква грипната инфекция, да. Която е обикновено есента, зимата, започва производството на новата ваксина. Да, много бързо. Трябва да се работи, защото няма време. Трябва да се работи бързо. Добре, а може ли, много зрители ми задаваха на електронната ни поща въпроса, може ли да се избегне риск от заразяване с грип? Той има един отговор само. Трудно, обаче... Да, много трудно. Да, отговор е много трудно, особено в съвременното общество. В активното наше общество, с тези социални контакти, които имаме. В момента, после ще говорим за ваксините, сега просто да избегнем. Могат да се вземат някои предпазни мерки. Примерно няколко киха каши, ако можем да не сме далече от него. В автобуса няма да, в автобуса няма как да стане работа това нещо. Също. Другото, което така добре действа, да си мием ръцете, колкото и така да изглежда, тя е респираторна инфекция, тя попада през носа, през устата, кухина, но все пак мият на ръцете може да намали тази инфекция с 30-40%. Това също е една така предпазна мярка. И разбира се, там където трябва да носиме маски, макар че съвременните тези, които ние разполагаме сега, пазят, може би, около час, два, толкова, най-много. Трябва да се сменят непрекъснато. Да. А други начини на инфектиране? Други начини на инфектиране е по-рядко. Основният начин е по въздушно капване, той е по въздушния път. Но много по-рядко има и други, разбира се, доказани начини. При децата може да протече понякога и с някои симптоми от страна на стомашния тракт, т.е. да има гадене, повръщане, което не е много характерно за грипната инфекция при възрастни, но при деца това нещо по-често го има. Да. Те децата като че ли са по-податливи на тези заболявания, защото спомням се, дървени ваканции правиха, затваряха детски градини. Контактите при децата са много тесни, в детските градини, в училищата, в други колективи. Освен това, в много от тях имунната система все още не е напълно изградена. Т.е. защитата им е на някакво по-ниско ниво, отколкото се очаква при един вече възмъжал юноша или по-голям човек. Така че децата и възрастите на 65 години се приближават така в, и са рискови групи. И двете. Да, в детеняването, също е риск. И то сериозен. И то много сериозен риск, да. Особено за така инфекции, в това число и грип. Да, наистина. И те затова там трезаито си върши работа. Предполагам, то си има къде да изолира децата. Има си хигиенни изисквания, които трябва да се правят, така че е напълно нормално. Е, малко трудно е да тръгнем сега с маската в автобуса или някъде, но все пак при една голяма епидемия... Китайците ги виждаме по летищата с маски. Да, бе, те пък защо? Това е заради опасният азиатски грип. Но и те имат още такива, този птичи грип. Да. Така наречения птичи грип. Има още малки огнища, които са в Югоизточна Азия. И те се страхуват и най-вероятно да предпазят и другите. Такъв менталитет им е такъв. Да и себе си носят някои от тях, разбира, да, не всички. Да. А доцент Радков,
колко е голям риска от грип? Аз мога да ви кажа една статистика, която четах. Значи всяка година се казва, че от 5 до 30% от населението се заразява. От грип. От грип. Всяка година 95% от заразените се разболяват. Това е много сериозно. Огромен. И всяка година 47% от заболелите развиват осложнения. Това също е много голям процент на осложненията. Да, наистина, вижте каква голяма, може би точно съм взел тази статистика преди две години най-вероятно. Когато знай се, че горе-долу един болен заразява минимум двама здрави. Един болен? Един болен. И това е, става лавинообразно и става много бързо. Сега, колко от тези хора ще развият тежки осложнения, тази статистика показва един доста висок процент, 45%. Нашата задача, задачата на лекарите е да профилактира именно или да лекува правилно грипа, така че тези осложнения да не настъпят. Защото някои от тези осложнения, те не са само, разбира се, върху белия дроб, като пневмонията, която е много тежко осложнение. Много често има възпаление на ухото, на вътрешното ухо. За жалост понякога може да има менингити, енцефалити, т.е. тежки осложнения. Тежки осложнения, от които после да се страда цял живот. Или пък даже да има и фатален край. Така че грипа е опасно заболяване. Е, да, определено. То затова е така големи проценти, затова са тия пандемии, епидемии. А можем ли с няколко думи да кажем как се проявява? Какви са първите симптоми, оплаквания? Да може да насочим нашите зрители, защото сега в момента още няма. Няма още, да. Няма. Да, обаче то след два месеца ще тръгнат нещата. Очаква се, да. Очаква се някъде около Коледа, след нова година. След нова година обикновено тогава са тези грипни епидемии. Грипа е остро заболяване. Обикновено даже болните могат да кажат часа, в който се е развило заболяването. С тежка интоксикация, в смисъл висока температура, достигаща 39-40 градуса, втрисание. Тези болни не могат да станат от леглото. Заедно с това много често е главоболието. Това не трябва да се забравя. Често главоболие продължават тези оплаквания. Понякога може да има гадене, повръщане, кашлица. Много е характерна с грипната и след грипната кашлица. Понякога тя ни създава доста, така, доста работа при някои от болните, които могат да кашлят 2-3 месеца след грип. Ето суха, дразнеща кашлица. Айде да разбереш сега дали е грип или туберкулоза. Като даже като остатък. Е, да, да, но има си начин. Има си начин. Има си начин, да. Значи така, само кашлицата ли наистина? Не. И много други симптоми има, разбира се. Понякога гърлобол, хрема може да има при този болен. Но най-важното е да се знае, че при една така бързо развиваща се инфекция, когато е обявена грипна епидемия или се знае вече, че има грип, не е грешка да се смята това за грип и да се лекува като грип. Да. Аз ви предлагам сега да разделим така на възрастни хора и при децата. Започнем с възрастните. От колко години възрастни казахте? Възрастни се смята 65 и нагоре. 60. Това са така рисковата. Не, възрастни по отношение на рискови. На рискови. На рискови. Добре, почваме от 65 нагоре. Повечето от тях имат кръвно, диабет, захар. Кво ли няма? Сърдечни проблеми. И някой има и здраве. Има и здраве, да. Има и здраве. Да, това е хубаво. Но заради съжаление са малко по-малко, отколкото болни. Повечето имат продължаващи заболявания. Да. И затова как протича там и какъв е, как се отразява това на тяхното здраве? Тази група болни, за тази група е рискова група. Та е рискова група. При нея заболяването протича по-тежко и с по-голям процент осложнения. По-дълго лечение, повече средства се хвърлят. Повече болнични се получават от тези болни, отсъстват от работа и така нататък. Е, тя на 65 години чак да, толкова. Е, някои работят, но много работят даже, ви казвам, на различни места. Защо? Като се чувстват така добре и могат. Така че тази група трябва да се гледа под един така ъгъл много внимателно. Особено тези, които имат придружаващи заболявания. Сърдечна недостатъчност, захарен диабет, бъбречна недостатъчност при тези болни. Тези, които имат някакви други заболявания, изискващи дълготрайно лечение с кортизон, примерно. В тази възрастова група тези заболявания зачестяват. Така че там лечението трябва да започне максимално бързо.
така изискванията са да започне 24, максимум до 48 часа след първите симптоми на грипа. Така че тази група, докато при по 65 години здрави, които нямат продължаващ заболяване, защото и там, ако имаш продължаващ заболяване, пак е лошо, при тях нещата протичат малко по-спокойно, по-бързо отминават, без остатъчни изменения, без тежки осложнения. Така че групата над 65 години, даже тези, които нямат продължаващ заболяване, трябва да бъде внимателно проследявана и гледана. Да. И трябва на време да потърсят съмнение лекари, да разбира се. Добре. Децата? Децата. Тук децата е... са другата така група, която боледува тежко и може да останат последствия за цял живот, разбира се. Именно едно такова последствие може да бъде бронхиалната астма. Тя да се отключи от една вирусна инфекция, и то грипна вирусна инфекция. Децата поради това и децата би трябвало да се вакцинират след 6 месечната си възраст. Там, където може по време на грипна епидемия, трябва да бъдат спрени от колективите. Не случайно това, което казахте, да, че се затварят забаващници, затварят се детски градини, така за определен срок от време. И също да се лекуват много така внимателно и бързо и навременно. Да, бе, сега като говорим, че затварянето е... Нали, има семейни лекари. Всяка една от ДКЦ има доста семейни лекари. При тях има записани много деца. И все си мисля, че при една така грипна вълна, то там има и болни. Те преди ги изолираха, доколкото се спомням, минавахме от други входове, като тяхме поликлиниките. Сега гледаш 20 човека, 10 кашлят, 3 с температура. Малко тук е нещо, не ми харесват нещата. Викат по-малок. Да отидеш в болница, тази в ДКЦ, де само в така лежащо болни, не е най-хубавото място, което можеш да посетиш. Така че този, който няма нужда да ходи, просто не трябва да е там. За децата много внимателно. Това кръстосване на потоците. Да. Болни с, примерно, има деца, които отиват за вакцинация, които са здрави, да, на практика. Здрави. Или някакви контролни прегледи. Това трябва вече личният лекар много внимателно да прецени, ако може, а той може много неща да знае, да се отложат във времето, докато мине, примерно, тази епидемия. И след това да направи вакцината, или пък след това да направи контролния преглед. Или пък ако... Абе, има върху какво да се помисли. Има начин. Има начин и трябва да се помисли, за да не става пресечение на потоците, да може да не се зареда, защото така, вие казахте, един заразява двама и то така става една сериозна верига. Добре, доцент Радков, стигнахме до поставяне на диагноза. Така, точната диагноза е микробиологична. Да, защото те много се приличат. Много се приличат всички вирусни заболявания. Не случайно, когато започнат симптоми на грипна инфекция, първата работа наша и на, разбира се, работещи в поликлиниката лекари, е да изпращат материали на микробиолозите. И когато се потвърди наличието на грипна инфекция, се обявява, че вече има грип. Вече има. И по-нататък всеки един болен с такива симптоми, това, което го казах вече и го повтарям, но то е важно, би трябвало да се приеме, че има грип този болен. И да бъде лекуван по правилата на лечението на грипната инфекция. Иначе има и бързи тестове. Вирусологията има много бързи тестове, които за часове могат да докажат има ли грип или няма грип. Разбира се, тези тестове струват пари. Това не трябва да го забравя. Да. Не е много скъпо. Ние ги пущаме, тя каста не ги покрива. И ние имаме вирусология при нас и правим такива изследвания. И то бързо ти казва А, Б, какъв е. Казват за минути, може да се каже. Да, за половин час няма и толкова. И тези тестове са ориентировъчни. Разбира се, те могат някъде да сбъркат, но грешката е много малка, така че се използват много добре, особено в поликлиниките. Да, да. А някакви кръвни изследвания, такива, защото все пак тая температура. Да. При децата наистина е много сериозно, защото вие знаете, че те малките деца някои пъти, така, като дигнат температура, ако не овладеем на време, гърчови правят. Наистина, там може би... Много опасно. Температурите гърчови са при деца не така редки. Да. Независимо каква е причината за температура, грипа води до много високи температури. Да. И до тази опасност от гърчова симптоматика.
Така че при децата мерките би трябвало да се вземат много бързо, да, за по-сериозно. Значи микробиологичен анализ, вирусологичните изследвания. Да, лабораторните изследвания не са много специфични, но все пак, ако има осложнение, ако нещата не вървят, особено след 3-4 дена, тогава и на рентген ще дойде. Тогава ще дойде при вас, разбира се, се направи снимка. Ще се пуснат лабораторни изследвания или в куците най-често, C-реактивен протеин. Така че има начини да може да се открие сравнително рано да се открие заболяването. Добре, аз ви предлагам доцент Радко да видя видеоматериал, който заснехме специално за тези остри респираторни заболявания и тогава ще продължим. Ако обичате, колеги, да видим видеоматериала. Грипът е заразно заболяване на дихателните пътища, причинено от инфлуенца вируси. То може да протече леко, но не са редки случаите на тежко протичане с осложнения, които може да доведат до летален изход. Именно поради това хората от рисковите групи, възрастни хора, малки деца, хора с хронични заболявания, трябва да предприемат своевременни профилактични мерки срещу заболяването и адекватно лечение при наличие на първи симптоми. Подходящото лечение на пациентите с респираторни заболявания зависи от правилното и навременно диагностициране на заболяването. Ранното поставяне на диагнозата грип може да предотврати ненужното прилагане на антибиотици и да позволи своевременно започване на подходяща антивирусна терапия. Профилактиката на грипните заболявания се извършва с противовирусни ваксини. Те са особено полезни за лица, които са изложени на най-висок риск от осложнения. Лица над 65 годишна възраст, хора с белодробни и сърдечни заболявания, с хронични заболявания, жени, които обмислят забременяване през зимните месеци, лица с нарушена дихателна функция и други. Около 2 седмици след вакцинацията, тялото на вакцинирания изгражда антитела срещу типовете грипни вируси, включени в ваксината. Ваксините срещу грип не предпазват от развитие на грипоподобни заболявания, които не се причиняват от инфлуенца вируси. Някои хора не бива да използват противогрипни ваксини и задължително трябва да се консултират с медицински специалист преди да решат да се ваксинират. MSAT Cable откри нов офис в Каварна, с което започна за пръв път да предлага в града своите висококачествени услуги – цифрова телевизия и достъп до интернет. Кабелният оператор обслужва основно Североизточна България и има общо 16 офиса във Варна, Балчик, Русе и Нова Загора. Той е единствен с точки на присъствие в курортите Златни пясъци, Свети Свети Константин и Елена, Кранево. Изградена е мрежа и до Шабла, където има установени бизнес клиенти. MSAT Cable е един от първите кабелни оператори в България и от най-големите в страната. Компанията притежава високотехнологична оптична мрежа, което позволява да предложи широк спектър от услуги без компромис в качеството. Най-гледани са новините, спортните канали, филмовите, както и имаме доста голяма детска аудитория. Общо взето MSAT Cable се старае да покрие с голямо разнообразие всички жанрове. Офисът в Каварна се намира на улица България. Той беше тържествено открит с водосвет. Ще бъде обслужван от трима души – касиер-консултант и двама техници. Те са готови за включване към всички услуги на MSAT Cable в Каварна по адреси. Уважаеми зрители, линиите са отворени. Вие ще видите изписани телефоните на вашия екран. Може да задавате въпроси на доцент Радков. Ние понеже говорихме за диагноза, диференциална диагноза може ли да направим доцент Радков, преди да минем вече към другите? Задължително. Трябва да направим и правим всеки ден. Понякога тази диференциална диагноза е сравнително кратка и лесно става поставянето на диагнозата. Друг път обаче имаме доста големи затруднения и е необходимо да включим и допълнителни средства като диагностика, за да поставим точната диагноза. Най-често, разбира се, си поставяме въпроса пред нас, този болен има само грип, грипна инфекция или има грип плюс пневмония, примерно. Да. Другия въпрос, който си поставяме, макар и не толкова често, е
да не би този болен да има освен грипната инфекция и някакво друго белодробно заболяване. Белодробна туберкулоза, рак на белия дроб, което така са доста тежки заболявания и което виждаме всяка година. Имаме такива случаи. Да, наистина. Ето, това са и осложненията после, които са. Осложненията, които също. Добре, най-задаваният въпрос, как да защитим себе си и другите? Трябва да се опитаме да защитим себе си и другите, разбира се. Единствената, може би, добра защита за сега е антигрипната ваксина. Да. Това е доказано. В много проучване света вече има доста голям опит. Работи се все по нови и нови ваксини, по-добри и по-добри. В България, доколкото знам, тази година отново ще имаме двата вида ваксини, които всяка година имаме, които са добри, много добри. Защо се казва, че ваксината предпазва примерно, ако се вакцинират 10-9 човека? Да, ваксината няма 100% покритие. Не говорим за ваксина, не говорим за имената. Да, не, не, имена, те друг път си ги знаят хората, да. Като тия, те лекарите ги знаят, те ги изписват. Нали? Те не са много, те са две, които разполагаме. Разбира се, зависи много от това кога е направена ваксината. Зависи много от това на какъв индивид е направена. Тоест, дали той има добра защитна система или поради някаква причина, други заболявания, медикаменти, временно или за по-дълго време е увредена тази негова защитна система. Така че активността, защитата, която ни дава тази ваксина, е някъде около 60-70% максимум. И за нещастие, тези хора, които имат нужда от най-голяма защита, възрастните хора с придружаващи заболявания на 65 години други, при тях силата на тази ваксина е сравнително по-ниска. Затова има различни възможности. Една от тези възможности е да се направи двойна доза на възрастни хора такава ваксина, което не е прието в България, но в някои държави това се прави. Или пък да се комбинират... Двете? Или не може? Не, комбинация на ваксини може да стане, но е добре да мине известен период от време, и то поне един месец, между едната и другата ваксина, нали, ако това е възможно. Искате да чуем зрителите? Да, разбира се. Ало, добър вечер. Ало? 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 Да, кажете, госпожо. Добър вечер, доктор Иванов. Добър вечер. Искам да опитам Пет Радков, кога е най-подходящото време да се сложи противогрипна ваксина, тъй като аз трябва да се вакцинирам, но в различно време. И освен това, тъй като бях изкарвала една много тежка пневмония, пия и суха ваксина на таблетки. Дали е хубаво това съчетание да продължи и този път? Да, добре, благодаря. Кога да се вакцинираме, доцент Радков? Природа настъпва. Настъпва бих ли вече? Така предложил края на този месец. Края. Началото на ноември, подходящо. Това е точният период. Това е точният период, тъй като за да се изгради имунитет, добър имунитет, са необходими между 2 и 4 седмици след вакцинацията. Тоест, ако днеска се вакцинираме и утре попаднем в ситуация, където грипният вирус е там, вакцината няма да ни послужи. Така че края на месеца, началото на ноември е най-подходящият като период. А това, че госпожата приема през устата ваксини, това са антибактериални ваксини, не пречи в никакъв случай на вакцинацията против грип. Така че може спокойно да ги приема по схемата, която е изписана, и да се направи вакцинация против грип. Значи казахте, че края на месеца, началото на другия, ноември, трябва да се започне вакцинира. Ваксините ги има в мрежата. Има ги. Те еднократно се правят. Те са еднократни ваксини, поддържат един добър имунитет в порядъка, примерно на около 6 месеца. Така че се очаква в този есенно-зимен период, когато ще настъпи грипната епидемия, ако въобще има епидемия, но грип така иначе ще има, да покрият този период и да предпазят. А има ли значение, доцент Радков, то нямаме голям избор относно ваксините, но има ли значение каква ваксина трябва да изберем? Най-вероятно и двете са на базата на някои проучвания, които са правили преди това колегите, за да разберем какво чак, какво
каква грипна вълна се очаква? А, бета или нещо? Ваксините... Свински кокоши, да, какви да, бяха да, там се очаква се отново този свински грип, нали? А пак свински да, ли той е вкаран в и новата ваксина. Така че тези ваксини са на реномирани фирми. Те се правят въз основа на проучвания, които показват какви очаквания, към какъв вирус, вирусен щам ще има тази година. Разбира се, може да се сбърка, но грешката обикновено не е толкова голяма. А каква ваксина ще избереме? Аз мисля, че и цената е горе-долу една и съща на ваксините. В България, както казах, са две ваксини, поне аз знам две ваксини така на разположение. По света, може би наши зрители и слушатели ще отидат някъде другаде. Има и други ваксини, разбира се. Единственото изискване е да си помислим дали да се вакцинираме, и това трябва да го кажем на нашия личен лекар. Да. И ако имаме алергия, особено към яйца алергия, или пък към някои антибиотици от аминобликозидите, гентамицин, примерно, тъй като те влизат, макар и в много малка част, в продукцията на ваксините. Затова и ваксините е бавен процес. Около 6 месеца отива да се създадат ваксините за сезона, тъй като от едно яйце две ваксини максимум се получават. Разбирате какъв труд е това в тези големи лаборатории. И тъй като света не може да задоволи нуждите от ваксини, в последно време и се очаква в близките 10 години, примерно 15, света да има възможности да произвежда много по-бързо ваксини. Специално тютюна, този, който непрекъсто се, аз като по-блок, се борим против тютюнопушенето, тютюновите листа ще се използват като база за, и вече се използват на места, като база за синтез на нови ваксини. Много бързо става. И от една маса бързо така приготвена, могат 50 ваксини да се направят, което е вече голям напредък. Добре. Да. Спочвам да гледаме пак тютюн. Еми, да, може би тогава по-подръг. Сорта трябва да уточним. Сорта трябва да уточним. Дали е Вирджиния или не. Да. Мога ли да ви попитам, вакцинациите могат да се направят при семейните лекари или в здравните заведения, където има кабинети, да може би ще се обявят хората, но преди това е хубаво да минат пациентите преглед, да видят дали са здрави. Първо трябва да не е болен. Да не е болен. Да не е здрав, болен, да отидат задължително, при... да. За децата само да вметка да кажа, че за децата доза... има ли специална вакцина и от кога трябва да се прави? По същия начин, в същото време, края на този месец, началото на другия, само че дозата там на децата между 6 и 36 месеца е половината доза за възрастен. Пак от същите ваксини? Да, от същите ваксини. А от кога може да се прави при децата ваксина? От каква възраст? От 6-я месец нагоре. От 6-я месец направили, нагоре може? Да, може да се прави. И даже не само може, така се препоръчва да се прави. Ако за първи път се прави антигрипна ваксина, се препоръчва да се направят две поредни ваксини през един месец за децата. И оттам нататък еднократно годишно. Това защо? Това е за да се стимулира имунната система, защото тя до тогава не се е била срещнала. Предполага се с грипния вирус. Не. Говоря за съвсем малките яйца, 6 месеца. Да може да се стимулира имунната система и да се изработи достатъчно количество защитни механизми срещу грипния вирус. Да. Добре. Значи за децата разбрахме. Малко се вакцинират и те в детските кабинети. Половин да, доза. Детските кабинети. Там е малко по-рисковно, като че те имам да разберем, имат ли алергии, нямат ли алергии. И това е така рисковно, смисъл родителите могат да кажат, ако знаят, да, че има алергия. Има някакъв... Но за жалост в България не разполагаме с рекомендатни ваксини, които има вече в други държави, много по-скъпи, разбира се, които са специални за тези, които искат да се вакцинират, а имат алергия към някои от тези продукти, за които казах. Има такива ваксини рекомбинатни. В последно време даже в България имаше, но изтеглиха. Имаше, защото тези всички ваксини са атюнирани, т.е. те са потиснати. Имаше живи ваксини, но тази година насоката на Центъра за контрол на заболяванията тези живи ваксини все по-малко и по-малко да се употребяват заради повечето странични ефекти, които са показали в годините, които са. Да. А имаме ли противопоказания? Ние някои споменахме, примерно при първо да са здрави. Но има ли противопоказания, примерно да сложим ваксина, ако има някакви
заболявания, примерно хронични или нещо съвсем друго, където не трябва да слагаме. Повечето... И за алергията, да, разбрах. За алергията е най-важното противопоказание. Значи на първо място. И разбира се, остри някакви заболявания, които е временно противопоказание. Напротив, даже хроничните заболявания, много от тях са показания за вакцинация. Болни с хронична обструктивна белодробна болест, болни с различни бронхиектазии, преноговоря от страна на белодробните заболявания, с захарен диабет, особено на инсулинотерапия, с бъбречна недостатъчност. Това са болни, които сърдечна недостатъчност, големия контингент. Който е болни, задължителен контингент за вакцинация. Значи противопоказания, алергия, показаните, да. Някои автоимунни заболявания са относителни противопоказания. При тях трябва много внимателно, но това не са много такива заболявания. При тях много внимателно трябва да се подходи, да се прецени дали трябва да се прави вакцинация или трябва да се направи нещо. Има профилактика и с презостата, с лечебни средства. Да, нещо говорим, да. Извиня. Добре, все пак, доцент Традков, пропуснахме периода, не направихме вакцината, изпуснахме срока. Има ли друг начин на лечение, ако случайно се разболеем от грип и не сме се вакцинирали преди това? Така. Защото има хора, които не искат. Има... Да, има, не... има хора против вакцинацията. Разбира се. Въобще. Въобще. Против... Да, макар, има и такива. Това не е правилно становище. Не трябва да забравяме, че много заболявания, като едрата шарка, полиомиелита почти. Спомня, че с едно време дава $1000, който видят, да, колко, да, бяхме студенти. Те са ликвидирани чрез вакцинацията, да, тези заболявания. Но сега времената са, не? Други сега. Да, има други идеи, и други. Но има, разбира се, други възможности. Едната от възможности, ако се разболееш, да се лекуваш. Да. Това е едната възможност. Втората възможност е да профилактираш, но не чрез вакцина, а да профилактираш с тези лекарства, които лекуват грипа. Само че дозата там е наполовина, профилактична доза. Има ги такива лекарства в България, през устата се вземат или инхалаторно се вземат, наполовина дозата, но там трябва да профилактираш дълго време, докато последният с грип болен около тебе вече е здрав. Тоест там профилактиката не е еднократна, както вакцинацията, отива 7-10. Говорим за ефективна профилактика. Да, ефективна профилактика, говоря за, с медикаменти. С медикаменти. Да. Да. И разбира се, страничните ефекти на медикаменти. Не трябва да ги забравяме. Дразнене на стомаха, по някои гадене, повръщане, чернодробни увреди и така нататък. А това всичко е придружаващо. А при децата по принцип, понеже те излезнаха, всяка година пущат такива антивирусни лекарства, вземане от аптеките, пиеми. А при децата, сега то е ясно, слагаме антипирейтици, всичко там, каквото е необходимо, нали? Антибиотици, дали е нужно или вече, когато настъпят осложнения? При чистия грип не е необходимо лечение с антибиотици. Напротив, може да влуши даже така протичат заболяването, страничния ефект на антибиотиците. Ако има, разбира се, осложнение, като пневмония, примерно, тогава антибиотикотерапия, да, и тогава лекуваме на практика осложнението. Така че за антибиотиците по принцип не. Други средства, това са средства, понижаващи температурата, укрепващи. Да. Няма абсолютни доказателства, така натежаващи доказателства, че всички тези средства помагат кой знае колко много. Но в така народопсихологията това стои и се вземат тези средства безспорно. Те подпомагат някои възстановителни процеси по-бързо, примерно, да станат. Ага. По принцип грипа се лекува в декцето, в амбулаторната. По принцип би трябвало да се лекува в амбулаторната практика. И вече, ако... Само тежкият грип с тежките осложненията задължително в болнична обстановка. Добре. Доцент Традков, да минем към още един интересен въпрос, защото и той беше зададен. Имам и рецепти, мога да ви ги покажа. Има ли алтернативно лечение, така наречената народна медицина, хомеопатия? Аз ви дам рецепти от тютюшки, от чесън, които зрителите ми ги изпратиха на почта, да знаете. Да, сигурно има такова лечение. Сигурно много хора го използват. Това лечение най-вероятно не уврежда, не наврежда. Що, международно няма, да, как? Не знам колко помага. Абе, щом не уврежда? Да, това е като нещо, което можеш така, си решил да вземаш, примерно всеки ден, дали има грип или не. Може да вземаш чесън, нали? Да.
Даже се говори, че той подмладява, че той създава по-добър комфорт и така нататък. Да. Така че... Или като настинеш червена чаша, така вино, топло вино, здраво вино с черен пипер. Да, това са се така положителни емоции създават в теб. Това помага. Положителната емоция помага за по-бързо оздравяване. Важно е да се здравим организма. Да, да се здравим. Може би тук е време и да споменем и храната, която консумираме. Може би, понеже този период е периода, който няма много зеленчуци, повечето са и плодовете така вече заминават, нали, този зимен период. Може би трябва малко по-друга диета. Те идват сега по-мазните тлъхи. Щем, не щем, диета се променя в тези зимни месеци. Не трябва да забравяме, че не трябва да прекаляваме. Може би най-точна дума, не трябва да прекаляваме, иначе от всичко можем да едем. Ако нямаме някакви противопоказания, ако не понасяме, примерно, вино, няма да го пием. Естествено. Ще пием ракия. Добре, доцент Радков, напредваме във времето, но аз не мога да не ви попитам за Европейския конгрес, който беше в Холандия. С какво представихте град Варна, университетската болница? Европейския конгрес... Какво обсъждахте, какво решихте? Вече разбрахме за тютюна, забранено е пушенето, правим ваксини от него. Да, да. Той на каква тематика беше? Той беше на тематика белодробна, тематика обща. Да. Той завърши преди два дена. Ежегодишен е този конгрес, сега беше в Амстердам. Акцента беше върху рака на белия дроб, един от акцентите. Рака на белия дроб е едно много тежко заболяване, между прочим тясно свързано с тютюнопушенето. Някъде около 80-85% от болните с рак са пушачи, и то страстни пушачи. Как ги изчислихте пък толкова? Има такива статистики, които се правят. Да. Има, разбира се, и 15%, които не са пушачи. Но акцента беше върху белодробния рак. Разбира се, имаше и много различни теми, в това число и респираторните инфекции, за което днес така говорим. Белодробната туберкулоза беше много застъпена, тъй като за България ние имахме предаване с вас, да, специално. Да, тя е един проблем, безспорен, но не толкова голям за държави в Африка, в Индия. Там сигурно е ужас. Огромен проблем, огромен проблем. Той е за света огромен проблем. Ние бяхме го поизчистили тая туберкулоза. Да, но не дейте забравя с тази миграция, която е ежедневно. Да, разпространението на заболяване и на така наречените резистентни на антибиотично лечение щамове, за жалост, ще бъде много активно. Много активно. Така че ние трябва да сме готови да посрещнем и този проблем на миграцията. И този проблем на миграцията. Не случайно по летищата, знаете, контролът е засилен, да, включително и здравния контрол. Включително, да, и здравния контрол. Така трябва да бъде. Така трябва да бъде, тъй като в много държави, където някои заболявания като туберкулозата бяха забравени, не бяха познати, с имиграцията от близките 10 години, която тя тогава започна много активно, отново се възгодиха. И те отново започнаха да ги познават, отново започнаха да ги лекуват, говорят за тях. Така... Разбира се, нашата клиника се представи с участие, успешно, това мога да се похваля. Какво? Имахме два постера, които бяха от две мои колежки представени. Много така радушно бяха приети. Един беше точно за респираторните ефекти за пневмония, другия беше за хроничната обструктивна белодробна болест, която е другия голям проблем. Много голям проблем. Инвалидизира смъртността расте непрекъснато, и то в развитите държави. Това се свърза не само с пушенето, а с замърсяването на околната среда. Това не трябва да го събравяме. Между прочим, там беше показана една карта, където специално това заболяване, бронхита, белодробната, хронична обструктивна белодробна болест, свързани с не с пушенето, а свързани с употребата на ежедневната употреба на въглища, на горение, на дърва, на биологични материали. България в Европа беше една от малкото държава, която беше показана, че все още продължава тази употреба. И това го виждаме всеки ден. Да, и сега на газ има. Колко газ? Все пак използват се, наистина. Използват се много. А но не е така, има, както беше. Не е както преди, безспорно. На картата се затвориха вече. На карта стояхме много различно, нали? Спрямо така наречените западноевропейски държави и спрямо държавите от Азия. Или от Латинска Америка. Вероятно е много отдавна тази карта. Не, не. Актуална.
Така че на конгреса бяха разискани доста въпроси, бяха представени някои крайни резултати от някои големи проучвания. Тоест, ние си взехме, примерно, за интерстициалната фиброза, едно друго много тежко белодробно заболяване. Вече има ново лечение и в близко бъдеще, просто с месеци, очакваме и в България регистрация на тези препарати. Така че нашите болни, колкото и да са малко, това са не много болни, но тежко болни, ще получат едно, надявам се, много адекватно съвременно лечение. Така, много се говори, че в близките месеци, до нова година или малко след нова година ще влезе този медикамент в България. Така че ние вървиме, бих казал, с ни сравнително медицината, с едни бързи темпове, да настигаме тези, които са... Не сме ги стигнали, за жалост. Да, не сме ги стигнали за жалост. Тук, разбира се, има основна роля играе и икономическата така причина. Това не трябва да го забравя. Много често се подминава от други говорящи икономическата причина. Тоест, колко пари се дава за здравеопазване? Здравеопазване без средства... Няма как да стане висококачествено здравеопазване. Може би сте посетили някои болници в Холандия, видяли сте? Не, този път болници не сме посетили, защото бяхме така заангажирани на този конгрес. Но друг път съм посещавал така болници и не само в Холандия. Има болници на различно ниво, разбира се. Това също не трябва да го забравяме. Има болници много близки до нашите. Има болници по-лоши от нашите. Има болници и на много високо ниво. Така, стремежа, трябва да кажа, че ние сме достигнали едно доста високо ниво. Доста високо ниво, да, специално в нашата болница, на предлаганите грижи към нашите болни. И това, разбира се, се усеща. Те повечето болни, винаги ще има недоволни, разбира се. Винаги ще има недоволни, тъй като не трябва да забравяме, че болният човек, психиката е променена. Нормално е това да стане. И за жалост, ние сме често пъти последната инстанция от много болници в Североизточна България, не само в Североизточна България, които е крайна инстанция и крайна спирка на този болен. И ние обикновено поставяме диагнозата и когато тя е тежка, това не се приема добре от... Да, наистина така, но все пак така, има определени здравни заведения, които няма как вести университетска болница. Трябва. Да, хубаво е поне, че не виждат и на картата, ама не така както трябва. Да, да. Хубаво, че... Вече назнаят. Хубаво, че вече назнаят и надявам се така в бъдеще и конгреси в България да има. Има, да. И да ги стигнем най-накрая все пак. Да. Това не ми остава много. И ще има такива. Доцент Радков, искате ли да пожелаете нещо на нашите зрители? Да, искам да им пожелая да са здрави. И като са здрави ще бъдеш щастливи. Така е. Това да. Най-хубавото. Да. Да благодаря на доцент Радков. Благодаря за... Интересният разговор, който водихме. Уважаеми зрители, успяхме да разберем от доцент Радков за острите респираторни заболявания. Говорихме подробно за грипа, за вакцинацията. Наистина, сега е времето, който желая, може да направи, който не, има и други методи на лечение. Надявам се да изкараме зимата без грипна епидемия, която е най-хубаво. Най-добре. Следващия петък, уважаеми зрители, наш гост ще бъде доктор Светлана Христова. Тя е ревматолог в клиниката по ревматология на университетска болница Света Марина. С доктор Христова ще говорим за най-честите ревматологични заболявания, характерни за есенно-зимния период. Това е всичко за тази вечер. Лека вечер, дами и господа. До другия петък, когато точно в 17.30 аз, доктор Иванов, ще бъда отново с вас. А до тогава желая здраве на вас, вашите семейства и всички, които обичаме нашия град.